идвах към ателието с някого. По стълбите ни срещна една жена, една възрастна баба, която ни спря, усмихна се и каза: вие сте онези от апартамента на живота? Може ли един обикновен стар апартамент да се превърне в катализатор на таланти? Може ли изкуството да се крепи на приятелство? Тримата ни герои са студенти по дизайн. И тримата работят, но предпочитат да се представят с нещата, които правят в импровизираното ателие. И докато другите на тяхната възраст пропиляват вечерите си по заведенията, те бързат към студиото, където под звуците на рок-музиката се случва тяхната лична магия. Повечето ни приятели знаят като точно така апартамента принцип за това, което сме го наели, за студио, за снимки, за тези аксесуари, които прави Луси, Гери, Евтим, който рисува, също рисува и Луси. Тук е някак си витае творческа обстановка, докато вкъщи я няма го това усещане. И това е хубавото. Заедно сме, обогатяваме се един друг с начина си на мислене, с това, което правим, с това, което ни се случва извън това място. Винаги, когато искаме да направим нещо, винаги заедно го обсъждаме. Ако някой каже нещо, винаги последва 10% развитие в идеята, 10% от другия постоянно, като една лавина, нещата се натрупват, нали, принципа на седжата топка и накрая се ражда нещо красиво. Поне в нашите очи е красиво. Смятам, че тези хора, които сме тук, не само се допълват, ами наистина смело мога да кажа, че си успяваме да си създадем наистина хубави неща. Всъщност ние сме колкото еднакви, толкова и адски различни един от друг. Всеки си има своите чудатости, всеки прави нещо различно, занимава се с нещо различно и точно това е интересното, че поглеждаш много различни гледни точки. Фотографията, как да кажа, практикувам без никаква комерциална цел. Абсолютно 100% хоби ми е. Въобще не търся по никакъв начин известност, публичност. Нещата си ги правя, за да си така да избягам от ежедневния стрес, от как да кажа, нещата, които в принцип правя през деня, искам да избягам малко от тях и фотографията ми е това, което ми дава, как да кажа, тази свобода, която търся. Явявал съм се с Дидо в колектив, последно имаше конкурс в Русе, представихме се, смятам, доста добре, но пак казвам, че е чисто 100% хоби, нищо по-отговорно от това. Иначе професията ми е друга, други неща са ми в ежедневието. Модният дизайн ми е голяма страст, но винаги съм била влечена по различни неща. Примерно една от съквартирантките ми Луси. Тя ми е голяма муза и заедно с нея правим различни неща. И тя ме увлече по бижута, правила съм няколко бижута, също така различни плетива, като шалчета. Правя аксесуари от естествени материали и рисувам. Правим с моите приятели най-различни чудаци предмети на дизайна от всякакви материали, на каквито попаднем. На улицата, до кошчетата за боклук, до контейнерите. И това е. Забавляваме се. Всеки ще е тръгнал в някаква различна посока и
ще се виждаме все по-рядко или ще сме ангажирани с разни други неща, обаче ще има едно нещо, което ни свързва и това ще бъде любовта към изкуството и към дизайна. И аз поне така си го представям, че ще правим големи творчески проекти заедно навсякъде по света.